Аз не нося отговорност и ви моля, послушайте ме. Разрешение за мероприятие съм издал само в центъра на селото. Добре, там, чакайте сега. Значи ние отиваме понякога, имаме следния казус. Нещо се случва, има брожения. Хората просто се събират където сме ние. Това не означава, че няма да дойдете, например, ще бъдете без плакати, което означава, че това не е протест вече, а идвате да гледате какво се случи. Аз съм разрешил и... Няма да има бунтове, няма да има... Моля ви... Добре, кой е в училището в момента? Освен 20 преподавателя. Не искам това. Аз казвам тук, който желае и да ме послуша. Нека да стои. Трябва да покажем и другата гледна точка. Дали трябва да го покажем на живо? Ами защо не го покажем? Те при нас Не може да идем там. Не може да идем там. Може да идем. Значи, гледам, че учили тласкате към провокация. Тласкаме към провокации, защо така? Значи, няма да влизате в училището. Ще бъдем отвън, да кажем, ето хората са тук, директора ще бъде вътре и ще обясним защо. Господин Чикимян, знаете, че всяко масово мероприятие се провежда чрез уведомление до община Гоце Делчев и до полиция. И това нашето, което ще направим, няма да бъде митинг пред училището, а просто ще съберем хора, които искат да се изкажат. Нека един човек да дойде при множеството, а не множеството да ходи при един човек. Аз съм уведомил полицията за... Да се отиде сега, да се откажат. После ние него децата на училище. Децата няма какво да правят, там няма деца в училището. Там няма деца в училището. Те си провеждат нормални работи, учебни занятия. Децата са с нас, тук са. 2-3 хиляди народ да иде при 20 човека. Ние няколко опити правим с него да водим разговор. Той не иска. Той каза, че си го е страх от никой. Не му е страх от никой.